Днес ще снимаме отново в Password Exploit и ще се опитаме да оцелеем 5 ронда подред. Така че, за да ми помогнете наистина това да успея да го направя, искам да се абонирате и да лайкнете това видео. Само две неща. Толкова малко се иска от вас. Така, първи рунд. Тук тактиката е изи. Оп. Не. Добре, айде. Така. Сайк. Добре, окей. Слизаме. Но се надявам, че ще успеем до битката поне. No, God. Please, no. Please, not. No. Добре. Не. Искам да ми препоръчам една много добра ютубърка. Умрях. Искам да ми препоръчам една много добра ютубърка, Софи. Тя се казва Cat Sophie Gamer2. Искам да запомните името и да се абонирате за нея, защото тя има скоро ще стане 200 абонати и искам да я подкрепите, като се абонирате за нея. Така че пожелавам ви успех да се... Искам да ме послушате, защото после аз ще се разправям в коментарите, разбрахте ли? Аз ще се разправям в коментарите. Така, сега нека да играем малко на телени карата да ги смачкам. На линията, първото е за загрявка само. Първо мираш първоначално само, защото за загрявка. Идваме. Валенсия. Ето аз съм на първо място. Ето ме. Пак ли сме тук? Добре, ще би. Какво беше това? Не. Не. Да си посмел. Мълтъп си. Добре. Препоръчвам ви тази ютубърка, тя е много добра. Задължително гледайте. Так. Айде. Малко останахме, само още няколко човека. Не. Не си посмяла така да се лесно. Добре. Не. Добре. Много малко останахме. Не. Липе едно. Айде. Не. Айде, добре, печеля. 200.
Лесно. Окей, изи, very easy. Беше изи. Изи, човек. Изи, бро. Изи. О, не, това е най-тъпия мап. Това е след класически. Но, човека ми вика много след като го бих. Това... Буквално бях зад нея и тя ме игнорира. Нищо. Ей. Не. Шаш. Добре. О, не. Добре, това е втория рунд, откакто съм оцелял. Първият беше само за обявка. Така, това е втория рунд. Да, тук ги връткам, честно казвам. Да, връткам. Не. Сайк. Не, ще намеш. Не. Добре. Айде, сега да бия. Ще ме буташ ли? Айде. Добре, ето да видите втория рунд печеля. Айде да бъдем тук, така не. Да оценя. Трябва да оценям 5 рунд. Така изглежда. Okay. Не. Девет. Не. Още един дом. Не, още двама. Ама защо? Не. Айде. Добре. Много вижте колко парички има. Здрасти. Сайк. Не. Защо?
Тук, моля ви се. Добре. Тук. Тук може да скачаме. Тук може да скачаме. Добре. Ами това беше от мен. Успях да оцеля 3 ронда по 9.